Откакто играя и снимам на Fortnite, страшно много хора се обръщали към мен за помощ с техните Fortnite акаунти. И най-накрая реших да направя това видео, където да ви обясня абсолютно всичко, което трябва да знаете за вашия Fortnite акаунт и най-важното как да се го защитите. Така че ви препоръчвам да изгледате това видео до край и да се слушате максимално внимателно какво говоря. А ако сте го изгледали и все още някои неща не са ви понятни, може да се свържете с мен чрез Facebook, Instagram, Twitter или Discord. Има линкчето в описанието. Аз съм готов да ви помогна. А сега, без да ви бавя повече, бих се радвал да оставите по един палец нагоре, да се абонирате за канала и ако искате да ме подкрепите, може да използвате моя support creator tag Borg-BYTHEWAY. А сега нека да започваме. Първото и най-важно нещо, което трябва да ви кажа, че това се прави само единствено през компютър и телефон. От Xbox, PlayStation или Nintendo мисля, че не може да се прави, а ако може, то ще бъде много трудно. Затова вземете си телефон, ако нямате компютър и може да следвате стъпките, които ще ви покажа в това видео. Първо вие трябва да влезете в Epic Games сайта или в Fortnite сайта. След това горе в дясно, вие трябва да се влезете в вашия Epic Games акаунт. В момента аз съм го направил, ето го името ми и цъкате акаунт. Разбира се, данните ще бъдат блърнати и също така ще казвам нещата върху моят Alt акаунт. Та нека да започнем подред с General Tab. Първо, вие виждате акаунт инфо, вашето ID, дисплей нейма, който може да се сменя веднъж на 2 седмици и имейл адресът ви, който може да се сменя веднъж на 3 месеца. Този имейл, който вие виждате е за вашият Epic Games профил. Personal Details, тук трябва да се напишете име и фамилия и езика за комуникация между вас с Epic Games. Повечето избират английски, ако вие случайно живеете в Германия и знаете по-добре немски от английски, може да изберете немски. На ваше усмотрение се адрес, лично аз нищо не съм писал, така че вие може да не пишете нищо. Country, регион, не се опитвайте да се тарикатите, пишете си региона, в който живеете, именно България. Ако живеете в чужбина, пишете региона, в който живеете, защото не е трудно Epic да ви проследят къде сте в момента и ако сте написали грешен регион, да изявете някой бан. И ако сте правили някакви промени, цъкате Save Changes. Company, лично аз нищо не съм писал, така че и вие няма какво да пишете. Преминаваме към по-важните категории, а именно Parental Control. Това единствено вашите родители може да го активират. Ограничава ви някои функции в Fortnite и като цяло в Epic Games. Аз лично не ви го препоръчвам да го активирате, но ако сте твърде малък и вашите родители са решили да го активират, само те могат да го активират и само те могат да го деактивират. Account Information. Това е много важно нещо, което може да ви служи, ако случайно сте загубили достъп до вашия Epic Games акаунт, да го отворите файла и да си намерите цялата информация за вашия профил. Но за да може да си изтеглите акаунт информацията, вие трябва да имате активирана двойна защита. След малко ще поговорим за нея. Тъй като аз на моя мейн акаунт съм си активирал двойната защита и ако искате да се вземете и да прегледате цялата информация за вашия акаунт от създаването му до момента, цъкате Create File, той се създава. След което вие трябва да отидете да се проверите вашата поща. И както виждате, Epic са ми изпратили ето това съобщение, където ми пише, че аз трябва да си изтегля акаунт инфото, като цъкна ето този линк Account Page. След което скролвам надолу и виждате Account Information Download бутона. Цъкате Download, тъй като аз имам активирана двойна защита, трябва да се взема security кода. Слагам кода, активирам го и вече информацията се изтегли за моят профил. Ето тук долу вляво ми показва, тъй като ползвам Chrome. Когато цъкнете да ви се отвори файлът, на вас ще ви иска парола. За да вземете тая парола, вие отново трябва да влезете във вашия имейл и да си вземете паролата. Тази парола е доста дълга, при мен ще е блърната. Копирате си я, дали тук, дали от тук, няма никакво значение. Та копирате я, поставяте я ето тук и изпращате. След което ви се отваря информацията за вашия профил и може да скролвате колкото искате и да разгледате какво сте правили аджба във вашия акаунт. И случайно, ако се наложи да контактнете Epic Games Support-а, цялата информация за вашия профил може да я черпате именно от тук. И последната секция Delete Account, ако искате да си изтриете Epic Games акаунт, цъкате на request за делитване и ще започнат да текат 14 дни за изтриване на вашия Epic Games акаунт. Този период от 2 седмици вие може да размислите и да си спрете изтриването на вашия Epic Games акаунт. Ако решите окончателно да бъде изтрит, след като изтекат тези 2 седмици, той ще бъде изтрит завинаги и няма да може да го възстановите никога. Следващата категория е Communications. Тук няма какво да ви казвам, освен че ако не искате имейла да ви бъде спамен с най-различни промоушен съобщения от Epic Games, може да си махнете тикчетата. Payment Management. Лично аз не ви съветвам да си запазвате тук PayPal или кредит карти, защото ако случайно акаунтът ви бъде хакнат, откраднат, могат да ви източат много бързо парите. А ако случайно имате запазена карта, вие може да си я махнете или редактирате. Transaction. Тъй като съм от профила, тук няма кой знае колко транзакции, но в първата категория вие може да видите
какви кодове сте редимвали. Втората може да видите какви неща сте си закупували с истински пари от Epic Games Store и от Fortnite Store. В третата категория вие може да видите какви V-Bucks карти сте редимвали. Четвъртата категория вие може да си прегледате всички закупувания на месечни абонаменти, а именно Fortnite Крипак. Следващата категория е Subscriptions. Тъй като тук нямам никакъв месечен абонамент активен, нищо не ви показва. Но на мен профил си имам активен Fortnite Crew и ако искате да си го спрете, може да цъкнете на зъбното колелце и да отидете на Cancel Subscription. Ако случайно искате да промените payment метода, от тук също може да го направите. И сега отиваме в най-важната категория, а именно Password and Security. Тук вие може да си смените паролата, като напишете актуалната парола и два пъти новата парола. Моят съвет към вас е в паролата да има малки букви, главни букви, цифри и символи. В паролата не може да има спейсове, интервали. След като сте готови с промените, цъкате на Save Changes. Една много готина нова функция, която Epic са добавили, е Sign Out Everywhere. Това е ако вие имате някакво съмнение, че някой ви е влязал в вашия Epic Games аккаунт, цъкате Sign Out Other Sessions и ще изкара абсолютно всички хора, които са ви влизали в профил, освен вас, което е много полезно. А сега преминаваме към най-важната стъпка, а именно двойната защита. Вие може да се активирате двойната защита по три начина. С Google удостоверител, чрез SMS или чрез имейл. На мейн профила съм ги активирал и трите. Сега ще ви покажа как става. Ако искате да се активирате двойната защита чрез Google удостоверител приложението, което трябва да си го изтеглите на телефона, цъкате ON. Тук ви се генерира QR кода. Вземате с телефона, сканирате QR кода и след това въвеждате кода, който ви показва на телефона. И след това цъкате Activate. Ако искате да се активирате двойната защита с SMS известие, цъкате ON. Въвеждате си вашия телефонен номер. Гледате, нали, ако сте в България да е +359, ако сте в друга държава да е друг кода. Изпращате съобщение, въвеждате кода, който Epic ви изпращат и сте готови. А ако искате двойната защита да ви бъде активирана чрез имейл, цъкате тук, зарежда ви и на имейла ви се изпраща код, който трябва да го поставите ето тук. И вие сте готови. Ако сте се активирали и трите, вие може да си изберете кой от трите начина да използвате, за да получавате код. Аз лично на мен профил съм активирал главно да си получавам кода на имейл, но и трите защити са ми активирани. Elo History, тук може да видите всички правила, които сте приемали. Повечето пъти ще бъдат Fortnite турнири или закупуване на някои игри и имат определени правила, с които трябва да се съгласите. Нищо особено. Категорията Connections е много интересна категория, която на много хора им трябва. Първо, Apps, тук са всякакви third party апликейшени, които в повечето случаи няма смисъл да премахвате, тъй като повечето пъти, като си закупите игра от Epic Games аккаунта, сама играта получава достъп тук. Или ако сте участвали на някакъв Fortnite Community Event, отдолу ще видите какъв е Fortnite Community Event. По-важното е аккаунт. Тук вече вие може да си линкнете вашия Xbox аккаунт, PlayStation аккаунт, Nintendo Switch аккаунт, Twitch аккаунт, дори и Steam аккаунт. Това не го ползвам, така че не мога да дам много инфо. Преди да тръгнете да ги конектвате, искам да ви кажа, че имате право да конектнете един единствен аккаунт. Примерно, ако линкнете Xbox аккаунт А и решите да го unlinkнете и да линкнете аккаунт Б, то това няма да ви се получи. Така че много внимателно линквайте аккаунта, който е правилният. Ако сте линкнали грешен аккаунт, мисля, че шанс няма да го премахнете. Support a Creator категорията тук няма такъв, но тъй като все пак аз имам всяк аккаунт, тук може да се видите ID-то и вашият Support a Creator tag. Също така, вие може да се смените кода веднъж на 12 месеца, което вече улеснява доста креатори при желанието да се сменят кода, а не както преди да се контактувам с Epic, да потвърждавам и така нататък. Беше доста трудно, сега вече е доста лесно. Marketplace Seller, това не съм го експорвал много и не знам, но и повечето от вас надали ще вакасае. Доколкото знам, това е място, където вие може да направите някакъв скин, примерно танц или мюзик пак, да го изпратите на Epic и ако го одобрят да ви платят и да го вкарат в играта. Но честно ви кажа, не съм го експорвал много и не мога да ви дам повече информация за това нещо. И последното е Redeem Code. Тук вие може да се редимвате вашите Epic Games и Fortnite кодове. Тъй като много хора ме питаха, когато дропвах най-различни Fortnite кодове, къде да ги редимна? Ами хора, в Epic Games сайта. Цъкате редим, след това Activate и сте готови. Ако искате да редимите V-Bucks карта, тя се редимва като цъкнете ето този линк. И ви изпраща тук, цъкате Get Started, въвеждате кода, избирате си на коя платформа да ви бъде редимнат и сте готови. А ако имате някакви проблеми, вие може да отидете и да се контактните с Fortnite Support, като цъкнете Need Help, скролните по-надолу и цъкнете на контакт Us. И тук е Support-а. Тук си пишете вашето име, задължително имейла, на който те да ви върнат отговор, платформа по ваше желание, тъй като пише Optional, описвате проблема, ако имате някакви снимки, пращате снимки и тук може да се изберете дали да си пишете с Epic чрез имейли, което отнема доста време, някъде около 3-4-5 часа, понякога и ден, ако е твърде натоварен Support-а, или да използвате новата опция Live Chat. Аз лично съм много доволен от Live Chat-а и ви го препоръчвам. А отдясно ще бъде блърнато, но ще ви показват всички Support тикети, които сте отваряли и статуса им. Случай при мен е затворен. Та надявам се, че това видео ви е било полезно и информативно. Ако имате някакви въпроси, може да се свържете с мен, аз ще ви помогна. Бих се радвал да оставите по един палец нагоре като подкрепа, да се абонирате за канала с камбанка, за да получавате известията и до скоро!